Еластичната. Упоритата. Хитрата. Хайде, наместия! Вижте! Това не е ли знака на противника ни? Да, така е. Ходи, колите! Това да не е някакъв капан. Не. Не. Трябва да го изпробваме, може да е някакъв капан. Аз ще го изпробвам. Не, аз ще го изпробвам. О, не, аз бях виновна. Сега какво ще прави? Не беше ти виновна. Това беше една злополука. Ние ще отидем да я спасим. Знам къде е скривалището на врага. Добре. Хайде да ходим. Добре. Това ще е трудна мисля. Защото там ще доста много... Да, същия, но може пак да е капан долу. Здравей! Не мога да се махна. Да, не мога. Аха! Съжалявам. Повече няма да правя така. Не искам повече да се бутам в такива неща. Съжалявам за всичко. Само няма някаква змия. България си не. Тук е трудно! Помогни малко не! Само, така ще и помогна. Чакай, знам как. Дай ръка. Дай свой. Мога. Аз съм много силна. Не съм 20 килограма. Я би да стане зад мене. И да ме държиш. Режисьор, дръпне. Дърпахме. Шкем бузава. Говорите с шкем бузава. Пристигнахме. Кой идва тука? Никой! Няма да се мирам. Добре, окей. Хайде, там. Къде? Там. Да си вали се това. Няма ли? Тук малко на... Открити, но нищо.
Ehi, non è... Suva! Suva! Non è come non. Ама ти не знаеш къде е нашата тренировка. Ой, всеки час трябва да се кача. Чакай, бъди там. Малко е... Помога ти да се чакаме себе. Колко е трудно. Колко е трудно. Агона е изтъснал. Опорите. Опорите. Колко е толкова трудно. Опорите. Ме държи ли? Да ви колко слад. Аз е руската. Браво! Пазай! Ona няма да издържи. Хайде, Руми. Аз ме лапка да се. Хайде, опоритата. Тачай. Добре ли се, Руми? Аз се пробвай за тренировката, а боксините ще ви изяги. О, да, онова куче, което ма я. Ранен? Сигурно се стана с боксините. Не, яде много друга. Хайде, давай, Тони! Може! Ами това е да ти обувки няма да стане. Давай ти може! Обувки няма да стане беби. Добре, ако се опиташ поне един път може да стигне с тези обувки. Давай, Тони! Няма да стане. Браво, Тони, скакай! Не беше страшно, нали? Не. Помогнат, като ти е за първи. Някаква тренировка. Не мога много добре. Чакай, първо тя трябва и после. Не бе, тръгвай сега. Не така да. Ами, много класни. Чакай на мене, не се дърсам си напред. Te digo. Браво, Пуритата! Само така. За първи труд ще успееш. Още маличко ще оставате. Ще го правиш няколко пъти. Добре, сега ми класи. Това се качка. Това се казва ступване на крака. Да, не направя на това. Хайде да се. Чао. Чао. Чао.